Днес ще ви вземем на един тур за домашната грижа, която трябва да полагаме в къщи след посещение при салона и именно защо тя е важна. Ето го и готовия резултат на моята коса след измиването. За нея избрахме продуктите, които са Hydro 72 часа комплекс. И нека ви разкажа малко за всеки един от тези продукти. Всичките серии са максимално пречистени от парабени и СЛС и същевременно са на основата на изглед от кокосово масло. Това ще рече, че продуктите са изключително пречистени и са много подходящи както за салона, така и за домашна употреба. Нека поговорим защо е нужно да използваме хубава домашна грижа в къщи, а не именно тези, които ги продават в базовата козметика. Представете си така, идвате на фризьор при нас. Нашата работа в салона с вас е 30%, но вашата поддръжка в къщи е останалите 70%. Дори и да попаднете на много добри колористи, които да ви направят топ цвят, топ резултат, ако вие не полагате старателно грижи в къщи, като добра маска, добър балсам, добра термозащита и шампуан, подходящ за вашия скалп, то най-вероятно резултатите ще отидат просто в канала на мивката. И ако вие не помагате на нас, колористите, ние не можем да ви помогнем на вас с вашата коса. Затова имаме взаимен процес. За всеки един тип коса има и специална серия. Започваме за тънката и деликатна коса. Това е серия специално разработена за уплътняването на вашата коса, така че хем да има блясък, хем да има нужният обем. И преминаваме към Pure и Ready серията. Това е серия разработена специално за домашна грижа за дълбоко почистване с шампуана. Много старателно се мие само скалпа. След като измиете скалпа си, можете да преминете към киселинно измиване, т.е. киселинен пилинг. Той се прави върху скалпа, като се слага съвсем малка част, масажирате, изчаквате 5 минутки и изплаквате. Тези продукти са така разработени, че да не премахват цветът на вашата коса и са изключително подходящи за хора с проблемен скалп. Тоест, ако имате пърхот, ако имате себорея, ако имате бързо мазняваща се коса, това е серията за вас. Soft Silky серията, която е за хидратация, е подходяща за хора, които косата им е по-суха. Няма значение дали бързо ви се омазнява или бавно. Тя е за ежедневна употреба. Сега ще ви разкажем и специално за блонд серията ни, която е разработена за блондинки с по-изтощени коси, също така и за хора, които са минали през много термични обработки, повреждане с преса и химична обработка. Подходящи са, защото възстановяват дисулфидните връзки в косама. Разработени са в 3 лесни стъпки за домашна употреба. Първата е шампуан. Шампуана се нанася хубаво само в скалпа. Продуктите, които са като шампуани, са за скалпа, балсами са за дължините. Много е важно да не миете и дължина, и скалп с един и същи продукт. Нанасяте го в скалпа, изчаквате 3-4 минутки, измивате го втори път и го нанасяте така, че да поседи около минутка, да се разпени, хубаво плакнете. След това слагате балсама. Слагайки балсамът, той се нанася по дължината на косата. Необходимо е да изчакате между 3 и 5 минутки. Неговата работа е да затвори косама и кутикулата, така че да запази максимално здравината й. И след това при изсушаване се нанася блонд серума. Той е специално съставен с блонд репер серия и с UV защита, която има за цел да създаде филм около вашия косъм, така че косата ви хем да изглежда уплътнена, хем по-здрава, а и същевременно да е по-лесно да я разрешите.